Здравейте отново! Време е за рубриката Деца и родители. Днес ще ви срещнем с един от бащите на електронната музика. Това е диджей Стивън и неговата дъщеря София, която е журналист. Какъв баща е той и как се е зародила електронната музика у нас, разказва Леда Цветкова. Може би си спомняте първите стрит паради, когато улиците на София оживяваха и ставаха цветни. А може и да сте от поколението на 90-те. Първото у нас, което израсна с електронна музика. Той е Стефан Крачанов, много по-известен като диджей Стивън. Един от бащите на електронната музика в България. Също и един от създателите на Метрополис. И водещ на предаването 120 минути с Метрополис. Това ще да кажа, че има две по 120 минути и съм радостен да бъда в другото 120 минути. Освен баща на електронната музика е и родител на две дъщери. Срещаме го заедно с по-голямата София, която е част от екипа на BTV. По-малката Рада с две години в момента се намира в Берлин. Март месец завърши магистърска степен, се дипломира в Академията за изящни изкуства в Милано. София, да си каже сама. Журналистиката всъщност ме срещна по много случайен начин. Така стана, че останах буквално от днес за утре без работа преди известно време. И точно тогава беше обявен стажа в BTV новините. И лека по лека се присламчих към сайта, които имаха нужда тогава от помощ и останах. И така, вече колко, две години. Преди BTV София мечтае да стане фоторепортер и да отразява събития по размирни зони. А детската мечта на Стивън е да стане пожарникар. Но вместо в пожарната, майка му, която е оперна певица, го води на репетиции. Оттам започна голямата любов към музиката, след това в гимназията практически всички възможни купони на всяко ниво по един или друг начин аз, така да се каже, ги озвучавах. Започва да работи в дискотека, където за първи път се сблъсква с електронна музика. Носели им плочи от Италия. Те пристигаха някакви странни плочи, които по 6-7 минути нищо не ставаше, нямаше вокали. Една и съща музика се повтаряше постоянно и съответно ние почнахме да я пускаме. Първо след 3-4 и след това лека по лека завладява цялата нощ. И след това съответно пък Иво Рачев беше ходил в Германия, донесе ни видеокасети, които ние гледахме по 200 пъти от германските рейвове и в един момент решихме да пробваме нещо такова в България. Първи съвсем съзнателни спомени от партии бяха, може би аз да съм била на 10-11 години, всъщност от стрит парад, когато, нали, това ни беше така първото въобще отиване на партия, нали, да видим тати какво работи. Като тогава, нали, ходехме с майка ми, която все още ходеше по партията по това време, и трите с сестра ми на камионите отгоре през цялото време. То беше една ужасна забава, особено пък през очите на дете, нали. Всякакви хора, всичките странно облечени, нали, адски силна музика. Стивън завършва Машинно-електротехническия институт. С съпругата си се запознава в художествената академия, където често ходи при приятели. Помня в зората на компютрите, тя събираше за плаката, който предстои за предстоящото партия, примерно в насипна версия всички възможни неща на дискети, след това ги сглобяваше на едно цяло, за да можем, нали, да отпечатаме после плаката. Аз другото, което си спомням, имахме редовно в първите години на партията, като наближи партито, на дом на работа. Баща ми носи флаери и билети, кучани с билети и телбот и се фащат двете малки дечица с майка ми да правиме билети непрестанно и така по, не помням, това са хиляди билети сигурно сме за телбот. Стотици, моля те. Добре, стотици, айде. Метрополис довежда в България за първи път величие на световната сцена като Карл Кокс, Свен Вет, Джош Уинг и Сам Паганини.
кой диджей беше, обаче не си спомням името, който спава вкъщи на дивана. Десин Масиело. Десин Масиело, да, спа вкъщи на дивана, си беше изпуснал полета, самолета, да. И точно след партито и удари един сън на дивана вкъщи. Джош Уинк е празнувал нова година в нас. Той започваше да пуска, нали, по-късно и преди това се черпихме вкъщи по такъв традиционно семейен начин с баница, с късмети, нали, да. С всичко. И той беше ужасно въодушевен и щастлив. Имаше една много весела случка. Дойде Мерилин Менсън в България и у нас беше сборния пункт. И влезнаха едни деца, облечени в жълто-розово, весело детски. Влезнаха вътре, след което излезнаха целите в черно, с скъсани чорапогашници, черен грим, пръстени, нашийници и така нататък. Веселото беше трансформацията. Влизат деца, излизат фенове на Мерилин Менсън. Със всяко следващо партие идват нови и нови млади хора, което означава, че все пак, нали, си върши добре работата баща ми, защото след като успяват да могат да се забавляват на такова събитие, значи всичко е прекрасно. След като такива чичаци успяват да привличат млади хора, значи правим нещо. Не съм казал аз. Както обичаме да казваме в семейството, добре се получи. Да, това включително го казват и за мен и сестра ми, като имаме някакъв повод. Добре ни се получихте като деца.